Така, чакайте да ви покажа тук едни мадами, в които ще се превърнете в следващите 5 минути. Само, че има уловка. Аз ще бъда с вързани очи, ти ще бъдеш моята жертва, докато ти се гримираш без огледало. Еми, щом се налага. Правиме ли го? Правиме го. Мамо, тате, бабо, аз не съм обратен, правя това с една хубава кауза и наистина... За пари. То започваме с червило. Да ти отсечеме брадичката, да не си цапаш после риската. Мисля, че това като основа... Дай си. Значи хубавото е, че сега дори да имам пъпки, никой няма ги види. Къде е тук, ли? Абе, ти гримираш ли се? Да. Така, дай молив за вежди. Аз не знам кое е молив за вежди. Бате един молив. Това братле, така. 100% не. Чакай. Един молив и трябва да има. Бате стига. Той е за вежди. Абе как бе, по мене ще рисува, бе? Ей там. Дай. Червило. Бате, това не е червило. Бате, как ще ми маца лак по устните? Дай, бе. Бате, не бута ми го поставя. Лапай го, е. Чакай, бе. Може ли още един шот? Красотата изисква жертви. Бате, при тебе доста жертви си иска. Как е, бе? Еми не знам, в момента си слагам изкуствени вежди, брат, не виждам много. Вежди. Мигли, бе, мигли, мигли, вежди. Това къде беше сега? Виж. Виж как? Не бе, бате, стига толкова. Аз между другото. Аре. А ти върна. Не, като пръстът. Ти си супер, бе, пич. Виждал съм по-лошо гримирани момичета. Ти колко лошо гримираш в момента. С какви излизаш, бе, бате? Ужас. Аре сега него да го гримираме. Аре. Колко намаза. Ти що марш отдолу? Това е само за... Това е само за клепачите, не за отдолу. Няма да пълниш тръбичките. Тебе стига сла там, ето тук отгоре сложи. Добре. Айде клепачите. Ето ще ги се отворят. Айде, да ти е ясно коя зона. Това също, което и ти на тебе ти мацах ли? Да. Само сме се целували. Ама той първо. И аз минах, да. Фак. Разтърпи се. Стига, бе, там си слагал, бе. Ма ти си мацала, бате. Абе, насилието пред камера разрешено ли? Ало, Саша ми се размаже крима. Той пребаси. Не, бе, стига, бе, пич. Бате, той сега... Ама не бе, това нали знаеш? Той ни саботира. Веждите е важно да се дигат, за Това не да... са вежди, бе, го. Да, чакай. Стига, ти не пипа. Дали двамата? Стига. Успокой се, довърши се себе си. Това между другото много пипкава работа. Абе, бате! Сега се гримирам като жени, не като гаджетата ти, пич. Стига, бе. Остави го това да си почине малко. Остави да си почине малко. Добре, добре. В момента на истината. Падна от тавана едно огледалце. Не, пич. Фондиото не е добре. Фондиото, какво? Фонди, какво? Не, ти наистина си прецаквал системата. Аз и ти трябва да сме на първо място. Не, според мен аз съм на първо място. Абе, признавам, айде беше Смисъл- без абсолютно след. Да, между без- признавам. без- Не, окей, ти си на първо място. Ти аз съм имаше на второ. предимство, защото Обаче, знаеше кое къде ти е. Той бате не просто е на трето, ами той преба нещата нарочно. Да. Това според мен, на следващия епизод, ти трябва да имаш някакъв бонус, Не, а той трябва да има минус. не, демокрация. Не, ако не се Лайквайте, беше... Ако не се... шервайте